една техника за наричане на желания. Сега ще ви разкажа за нея. С корен от женшен. Как да наречем желанието си върху корена с женшен? Първа стъпка. Вземете си корен от женшен. Най-добре е да вземете нашия шампуан с корен. Виждате? Защото тук ефектът ще е още по-голям. Какво имам предвид? Когато си купите шампуан с корен от женшен, трябва да го изразходите, да го използвате. И ще имате дълга коса, подхранена, не чупеща се. Също така този шампуан много добре влияе и на мазния скалп. И това е първата стъпка. Имаме вече корен от женшен. Какво правим? След като сме изразходили шампуана, коренът го поставяме в вода. Той така стои 24 часа. След това водата я изливаме в цветята, защото знаем, че корена с женшен има много силна енергия и не трябва да отива в канализацията. Така ще си подсилим енергията на цветята. Стояла е корена 24 часа в вода. Изляли сме водата. Пишем си едно желание, само едно желание и това, което най-много желаем. И пишейки желанието, ние също го визуализираме, все едно то не се е случило. След това изсушаваме корена и го поставяме в портмонето. Сега аз обичайно го слагам в целофан. И колкото пъти си отворим портмонето, виждаме корена, ние се сещаме за нашето желание и така то се сбъдва. Така че успех!